Темата, която премиера ми възложи да дам малко повече светлина. Действително се водят разговори, има предложение на Европейската комисия за осигуряването на допълнителен свеж ресурс за държавите членки. И числата са много впечатляващи. В случай, ако говорим за България, ако предложението бъде прието в близко до вида, в който е предложено, това означава 9 милиарда евро за следващите 4 години, плюс цялата многогодишна финансова рамка, която така или иначе очакваме. Което означава, че България би имала на разположение публичен ресурс до 2027 година от почти 30 милиарда евро. 30 милиарда. От които 9 обязателно трябва да бъдат похарчени до 2024 година. Първите 4 години. Тук голямата задача е, те разбира се, парите сами по себе си, преди да бъдат разходени правилно, носят ефект. Тече подготовка, как тези средства да бъдат инвестирани умни и да носят ефект, а не да потъват в пясъка като вода. И това е голяма задача и за правителството, и за кметовете, и за всеки, който може да бъде полезен в това упражнение. Тук изкуството е, освен да се помага, освен да бъдат предприемани мерки в помощ на икономиките за възстановяване след кризата, това трябва да бъдат инвестиции в ускорено развитие. Индустриални зони, специален акцент върху иновациите, защото богат е този, който произвежда скъпи неща. Не обязателно този, който произвежда повече. Този, който прави уникални неща и най-вече този, който е в състояние да ги измисли. Акцент трябва да е дигитализацията и наново с цялата мощност трябва да се върне темата за енергийната ефективност. Не трябва да остане публична сграда, детска градина, училищна сграда, социална служба, която не е с взети мерки за енергийна ефективност. Не трябва да остане български град с несменено улично осветление. С някакво спестяващо и по-светло, базирано на LED технологии, и трябва да стигнем до индустрията. Ако не сме в състояние да помогнем на някой да си купи ново машинно оборудване, поне трябва да му помогнем да смени електромотор на машината. Защото данните са очевидни. Ние за единица продукция, произведена продукция, харчи много повече ток, отколкото харчи при една германска фирма. Ако искаме продукцията ни да е по-конкурентоспособна, трябва да вървим в тази посока.